Здравейте! Днес сме на гости на агенция София 24, за да ни разкажат малко повече за тяхната работа в Евроинс. Здравей! Здрасти! Здрасти! Здравейте! Привет! Ирина Стойкова се казвам и съм ръководител на тази агенция София 24. От колко време работиш в Евроинс? 2013 година, октомври месец. От 6 месеца. 2 октомври 2013, т.е. 11 години. И от октомври 2013. Кой е любимият ти застрахователен продукт? Помощ при пътуване. Преди беше каското, сега по-скоро имущества, злополуки, такива неща. И помощ при пътуване, може би. Защо? Конкурентен е, добри покрития, добри цени. Пожари, допълнителни рискове. Никога не бих останала без застраховка. На дома. А кой е любимият застрахователен продукт на вашите клиенти? По същия начин. Пожари, допълнителни рискове. Според мен е каско, гражданска. Колата преди всичко все още. Да. Кой е най-честият въпрос, който клиентите ви задават? До каква степен могат да бъдат сигурни с нас и получават отговорите, че могат да бъдат сигурни с нас. Това е колко ще ми струва. Кой е любимият ти спомен от работата в Евроинс? Това е когато ни прие Евроинс. Ние сме бивша агенция на Интерамерикан България. И това, че ни взеха в Евроинс, с това се гордеем. Най-много съм се радвала аз, когато ми се обадиха и ми казаха, че все пак сме спечелили голямата награда. Тази година. Тази година, да. Ако създавате филм на застрахователна тематика, какво ще е неговото заглавие? Имаме грижата. Но защо пък да не е Евроинс? Застраховайте при нас. Какви са предимствата на Евроинс пред другите застрахователни компании? Че е коректна компания, че държи добри цени, дори добри пазарни условия. Евроинс има едно много голямо предимство. Това е комуникацията с хората. Ако попаднеш на самотен остров, коя застраховка ще вземеш с теб? И помощ при пътуване. Може би помощ при пътуване. Винаги може да се обадим на асистиращата компания и от някъде да ни спуснат нещо. Отмяна на пътуване със съкращаване. Изпълнителният директор на Евроинс ти поиска съвет, какво ще му говориш? Ще му отговоря това, което мисля. Ще отговоря в зависимост от това какъв е съвета. Както казах преди малко, комуникацията е на много добро ниво. Да си уважава служителите. Виждам, че имате много награди. Какво означават наградите за вас? Признание за нашия труд, за нашата дейност. За вашето застрахователно решение може да се доверите на агенция София 24. Ще ги откриете в град София, улица Софийски герой, номер 3.